Приятели, ние от текста четоха бяхме поканени на сватбата на семейство Генови. До мен е и специалният гост на това страхотно мероприятие, уникалната и невероятна Симона Загорова. Имам няколко въпроса към нея, да видим какви съвети ще даде на малото семейство. Кажи ми, моля да е според теб, кое ще бъде първото? Куче, бебе или ипотека за младото семейство? Ако все още няма жилище, съм сигурна, че ще бъде ипотека. Всеки иска да създаде семейство, да има свой дом, да има този уют. А пък ако бебето дойде преди това, задължително веднага ще има и ипотека и най-вероятно и куче. Така че може и всичко на куп да се случи. Да. Добре, според теб, кое е по-страшно? Сватбата или свекървата? Това да имаш добра свекърва е едно от най-важните неща. Според мен дори е по-важно с нея да се разбираш, отколкото с мъжа ти. Така че, дай Боже, свекървата да е готина, за да се разбират, а пък вече всичко след това ще върви. Ипотеката изобщо не е страшно, особено ако свекървата помага в случая. Имаш наблюдение върху младоженците. Кажи ми, според теб, колко време ще му е необходимо на младоженеца да разбере, че от тук насетне не може да взима абсолютно никакви решения сам? Според мен жена му доста му е показала и преди сватбата, че не може да взима решенията той. Една жена се жени за мъж, който така не мога да кажа, че го слуша, но по-скоро е такъв съобразителен и с нейното мнение. Жените сме водещи в днешно време, така че мъжете нямат друг избор. Какво ще им пожелаем? Те са страхотни. Пожелавам им все така да се гледат влюбено, да се обичат. Не ги познавам лично, но това, което виждам на първо четене е наистина колко много се обичат. Това го знаят и техните гости. Пожелавам си да направят и сребърна, и златна, и бронзова сватба и пак да ни викнат нас, за да ги забавляваме и да просто са много щастливи. Всичко друго с компромиси, с разбирателство се постига. Благодаря много. Купона наистина е епичен, а вие очаквайте скоро Симона и при нас.